Здравейте! Ще ви разкажа днес за банковата приватизация в България и дейността на банковата консолидационна компания. Банковата консолидационна компания БКК е създадена през 1992 година с цел да се противопостави на неравномерно протичащите процеси в областта на банковата дейност през този период, които доведоха до задълбочаване на негативните тенденции в финансово-кредитната система и до натрупване на загуби в държавните банки. След като стана ясно, че не може да се разчита на банките сами да консолидират чрез доброволно договаряне помежду си на базата на действащите тогава полупазарни механизми, бе решено да се създаде институция, която да гарантира изпълнението на тази задача. Така възникна БКК да управлява правото на собственост на държавата в държавните банки и да подкрепи изграждането на ефикасно действаща банкова система в страната. Процесът на консолидация стартира в края на септември 1992 година със сливането на 22 търговски банки и създаването на Обединена българска банка. В края на 1996 година в страната останаха да функционират само 6 държавни банки – ОББ, Българска пощенска банка, Булбанк, Търговска банка Експрес, Търговска банка Хеброс и Търговска банка Биохим. За периода от 1992 до 1996 година БКК продаде миноритарното си участие в банки като Агробизнес банк, Турист Спорт банк и други. През 1996 година задълбочената до крайен предел криза в икономическата сфера направи невъзможно реализирането на приватизационните сделки. Резките колебания в равнището на валутния курс, високите лихви по левовите операции и високата инфлация доведоха до увеличаване на обема на несъбираемите кредити. Последваха фалити на банки и финансови пирамиди, масови тегляния на депозити и търсене на валута от граждани и фирми. За много кратък период от време стимулираха обесценката на лева, доведоха до загубата на доверие в банковата система и отблъснаха чуждестранните инвестиции. За да се постигне стабилизиране на банковата система на икономиката, като цяло бе необходимо постигането на икономическа стабилност в страната. След избора на реформистското правителство в началото на 1997 година, на 1 юли беше въведен и Валутния съвет като икономически механизъм, който наложи финансова дисциплина в банковия сектор. От този момент нататък, ролята на БКК в икономическия живот на страната придоби още по-голямо значение поради ключовата роля на институцията при преструктуриране на банковата система и приватизацията на държавните банки като нейн логичен завършек. БКК постепенно промени насоката на своите приоритети към приватизацията на държавните банки и осъществяването на постоянен контрол на тяхното финансово състояние като част от подготовката им за приватизация.